Никой няма да ти каже това за бизнеса. Не в училище, не в интернет, не в група с десетки хиляди последователи. Защото истината е малко по-различна. Бизнесът не само е успехи, не само инстаграм снимки, офис с изглед, мотивационни цитати. Повечето хора си мислят, че бизнесът е лесен, че можеш да започнеш нещо и за седмица ще имаш печалба. Че успехът идва с провалените хора и провалените връзки. Истината, 90% от бизнеса е борба. Борба с себе си, с идеите си и с хора, които казват не можеш. Ако искаш да започнеш бизнес, трябва да свикнеш с провала. Всеки милион започва с първата провалена идея. Всеки голям успех е резултат от десетки грешки. И повярвай ми, ще имаш дни, когато всичко изглежда напразно. И точно тогава се отличават тези, които ще успеят. Повечето хора очакват магия. Да създадеш бизнес и като да градиш къща от нулата. Всеки ден е труд, всяка грешка струва време и нерви. Истинският бизнес не е за лайкове или за бързи пари. То е за тези, които могат да гледат на дългия път и да не се отказват. Никой няма да ти каже, че идеята не е всичко. Провалят се най-добрите идеи, ако не знаеш как да ги изпълниш. Истинският успех идва от действие, постоянство и адаптация. И от способността да се учиш от грешките си. Затова спри да чакаш. Никой няма да ти каже тайната на бизнеса. Започни, опитай, провали се и продължи.